Здравейте, сега ще ви покажа най-новия Lightning Digital AV адаптер за iPhone, с който може да възпроизведете всичко от вашия телефон iPhone, независимо коя версия. От най-старата до най-новата поддържа модели от 5 до 14. Директно може да се възпроизведе всичко, да се стримне на LCD телевизор или на монитор. Така, сега ще ви демонстрирам. Не се нуждае от захранване. Трябва само да го включите в телефона. Адаптера си има и приложение, през което може да се апдейтва, могат да се правят различни настройки. Можете да си разглеждате снимките, видеята, които сте правили. Също така може да гледате видеа от YouTube без промяна на качеството. Ето и сега ще ви пусна някои от нашите видеа. В това видео ще ви покажа как бързо и лесно да си инсталирате камера A9, която работи с приложението Link Lemo. Така. Можете да плейвате всичко. Както казах, може да се разглеждате снимките, може да спускате камера директно и така нататък. Това е общо взето. iPhone е 13 Pro. Сега ще включа и по-стар модел 8 Plus. Да видите, че и с него работи. Ето 8 Plus. Няма никакъв проблем с 8+. Това е. Има и вход, през който може да се зареждате телефона, докато плейвате. Това е. Ще оставим линк отдолу. Техносектор.bg.